Днеска ще играем бебето в жълто, коленето и кой... Не знам как се нарича коленето епизод. И имам играта Кой съм аз. Може би един път ще ви покажам как играм с старите ми, ако те дават. Но сега важното е това бебе. Майкошката ти. Днеска, ако видите, че гони групите си, всеки път казвам, защото това бебе изтъкана акалата. И не знам как хич те бракстър овърла. Не знам. Не мога беше да четам. Не беше сега трябва да направя снежен човек. Това ми е първият път. Не съм тъпачи като Данката от Ани Студио. И помислям, че трябваше всички нива да ги направя, но само едното ново. Но можем да играем това, защото сега чак не знам, че и не знам какво бебето бъжето, това що направям, той е изпред слото, това що хопа и съда е с тоя пумпка и сега червен шапка като много ще е готина той. Мамичката ти! Марико! Искам да си акала, Марко. Трябва да ги убиям тези. Не, бебе жълто, ти си тука! Искаш бой! Искаш бой, май! Искаш бой! Как? Не. Просто ще умря. Първо ще слагам снежния човек, за да ми е покап. Не искам ти в снимката ми, това ще... Беги! Видите ли хора? Снежния ми човек преведа в някакво лошо чудовище. Майко. Сега да отидем да видим снимката. Добре, не знам, че не съм добра, но не мисля. Айде. Хопа! Слагаме. Много е късило. Готово. Много е късило. Много ще е късило. Късила си, но и хем гладен. Какво? И? Ще ти изкърса по-дълбото, защото нямам бебето. Много е красиво. Гледам Амелка към Амелка, защото харесвам и клипчетата. Амелка към Амелка. Ако го видиш той клипче, харесвам те много. Не като гача или нещо. Като ютуба. Добре. Виждам, че има кофтия. Поздравящо тъпо бебе. Да. Яш. И ти идеш това ме, ако сега го напъскаш. Бегай от тука. Бегай от тука, бе. Гадост. Много е гадост. Но, добре. Хора, аз играм беше това и не могам беше да го минем, това защото мисля да го снимам.
Добре, сега трябва да слагам пуйката. Пуйка! Много е къснити. Ням. Бегай тук. Това е лоби. Кофе. Добре, слагам. Сега време да слагам пуйката. Пуйката, много обичам да ям тая пуйка, но не мога да ям пуйката. Не мога. Добре, хайде бебе да видим кой е левата. Ще бъде. Не паше го, ще те добрим. Това е Лоби. Видам го. Лоби! Виж колко те обича. Той иска ти да слагаш лайк. Ето чак подарите си ви до 10. Айде да ви подарите. Те се чудовище да се бега от къщата. Да! Аз обичам да украсявам ухата и да слагам подаръци до тая година, дата, който не ни донесе. Но съм спокойна. Ти нямаш място. Тук бега, тук ми ще ми напач. Сега ще видя пиката. Чакайте хора. Тук съм хора пара. Виждате, че имам 12 петея. Си имам тъпи неща. Ще имам тъпи неща и ще ми покажа. Но, айде сега да говорим, че пуйката не е в... Майка ти просто да Ева, после бегай! Пуйката, къде е пуйка? Сега ще взимам пуйка. Но ти взимай тая не. Ти не можеш да дойдеш да умреш от долата. Чакайте, хора. Добре, дойдам пак, защото някой ни... Сега имаме това бебе. Знаеш как ще те държиш? Гъс. Добре, Гъс е тук и Лоби. Това ще е Лоби, да. И вижме, имаме подаръци и другите неща. Сега време да се даде. Добре, ще си пием само супата, защото съм много гладна. Майка ти бе! Бегай тук. Чакай! Тук има отсад, зайчето и трите котички гори. И вземе всички гроди от играта. Трябва да я много обичам това. Това само каза още да ни пожелая да ядеш. Добре, ще ям това зайче. Ей бе, зайчето. Вижте, ти ми кана да ям на сила. Добре. Кой? Ям вече. Май пише. Готово е, бебе, жълто. Добре, сега когато пиям, той ще е уйо. Лоби, Гъс, какво става? Снежия. Студ, бе. Какво? Гана. आज की रात
Къдала съм, пак съм тук. Хора, ако посещате, давам YouTube ми име и ще ти давам в училище, сега не мога. Сега от най-трудният начин. Лоби. Какво лоби бе? Някой ми изреде пуйката. Добре, не му пука, ще ям си пуйката пак. На ти подарък бе, грозно бе. Ей, подаръка! Добре, катайка. Добре. Гледай. Добре, трябва да бера. На ти подаръка. Добре. Имаше 5 подаръка. Май един е от мен. Не, няма, защото той няма да ми даде да имам това, що. Взимам си подаръка. И бегам. Да. Майко, бе. Я не знам, че сега говорим само малки глупости. Имам май още 2 птици. Тук там. Само до тук и махам, защото ми много явно този път за вас всичко. Ще направим един шот. Първо ще качам на клипче и след това шотче. Добре. Ето на това 2 бол. Ой, да знаете, че забавям да ви казвам, че ще понянкам бебето с неща. Чакай, Боб. Лоби, за това, че правиш, ще умреш. Къде това бебе? Съди бе, пикола. Всичко всяко да ви. Вижте, холя. Айде, бегай. Айде да отидем. Никой, ако видите това беше от една губа, имам и онлайн приятели. Да, имам и онлайн приятели. Лоби! Ти! Тъпо! Изцелено! Добре, хади да всички! Хади да купадаме! Добре, вече наистина Боби. Лоби! Бебе! Какво правиш? Вземете ме. Бебе, ти си тук. Те защо ме спишат? Не! Защо взимате тук? Той тук. Не този си път. Не този си път. Това беше много ти... Чакайте. Сега не ми се покаже. Ако гледате до края, чао!